Летящи създания сте, но сега сте с крака, за да може да стъпвате по тази земя. Ала споменът за великите простори и необятността жив е и трепти във вашата душа и чака своето време, което е по-близо от всякога, когато ще се върнете към онова, което били сте и правили сте някога, космически, вселенски същества, свободни из вселените да се придвижват, да общуват с всички на различни нива, без ограничения, без предели. Усмихвате се вдъхновено сега, вие изстрадали деца, защото така са се обърнали нещата, че някогашната ви реалност сега за вас е мечта. Но, милички, експериментът завърши. Излизате от него сега и вие вече усещате и започвате да си възвръщате всичко това, което владеели сте някога. Отварят се вашите сетива. Сърцето ви все по-добре чува шепота на Божественото и идват времена на завръщане и възраждане във всичко това, което заложено ви е изначално, за да бъдете фрактални подобия на Отца, вселенски, творящи същества, генериращи любов, творци на пространства, вестители на новата зора, въплътители на мъдростта, за да може да пребъде висшият порядък и хармония във вечността. Благодарим ви за всичко, за достоинството, с което преживяхте миналите си беди. Сега за бъдещето се гответе и себе си широко отворете за енергиите божествени, носещи ви вашите си дарове и възможности, реставриращи се сега. С любов и в светлина благославяме. Светли същества, наблюдаващи сега завръщането ви във вашата истинска същност.